Може ли да погалите тази котка? Това е котката на Палас. Изглежда сладка, но е хищник. Не я галете. Може ли да погалите тази котка? Това е оранжевата шарена котка. Добра е в лов на мишки, със спокоен нрав. Можете да я погалите. Може ли да погалите тази котка? Това е шарената котка. Здрава е, лесна за отглеждане и се адаптира навсякъде. Можете да я погалите. Може ли да погалите тази котка? Това е леопардовата котка. Съветвам ви да не я галите. Ако я погалите, ще ви следва. Може ли да погалите тази котка? Това е рис. Лови вълчета и прогонва глутници от района. Не я галете. Може ли да погалите тази котка? Това е сервал. Забравете да я гледате като домашен любимец. Струва колкото кола. Може ли да погалите тази котка? Това е каракал. Има нрав. Не е добра в лов на мишки, но лесно ще ви отраска. Не я галете. Може ли да погалите тази котка? Това е абисинска котка. Много е нежна и с благородно излъчване. Можете да я погалите.